Здравейте и добре дошли в модул 1. Основи на ESG и устойчивото финансиране. С удоволствие ще ви преведа през това учебно пътешествие, където ще разгледаме едно от най-важните развития, които в момента оформят бизнеса, финансите и обществото. През последните години устойчивостта се превърна от нишова тема в централен фактор за компании, инвеститори, регулаторни органи и правителства по целия свят. От организациите все повече се очаква не само да генерират финансова възвръщаемост, но и да демонстрират екологична отговорност, социална осведоменост и силни управленски практики. Тук ESG влиза в действие. ESG е съкръщение от екологични, социални и управленски фактори и се превърна в едно от най-широко използваните рамки за оценка на устойчивостта. В този модул ще откриете как ESG влияе върху инвестиционните решения, корпоративните стратегии, финансовите пазари и възможностите за кариера. Независимо дали се интересуват от финанси, бизнес, устойчивост или разработване на политики, разбирането на ESG се превръща в основно професионално умение. Нека да започнем нашето проучване на тази бързо развиваща се област. Този модул е организиран в 6 взаимосвързани части, които постепенно изграждат вашето разбиране за ESG и устойчивите финанси. Започваме с основите. В модул 1 ще научите какво е ESG, как се е развил и защо е станал толкова важен. В модул 2 ще разграничим ESG инвестирането, устойчивите финанси и инвестирането с въздействие. Въпреки че тези понятия често се използват взаимозаменяемо, те представляват различни подходи и цели. В модул 3 преминаваме към практика, като разглеждаме инструменти за устойчиво финансиране, като зелени облигации, обвързани с устойчивостта и различни ESG инвестиционни стратегии. В модул 4 се фокусираме върху регулациите и стандартите. Ще научите за Европейския зелен пакт, таксономията на ЕС, SFDR и CSRD, както и международните стандарти за отчитане на устойчивостта. В модул 5 разглеждаме ESG рейтинги, показатели, сертификати и методологии за оценка, като ви помагаме да разберете как се оценяват компаниите и инвестициите. Накрая модул 6 изследва възможностите за кариера и професионалните пътища в рамките на ESG и устойчивите финанси. Заедно тези 6 части предоставят цялостно въведение в една от най-динамичните области на съвременните финанси и бизнес. Преди да се потопим по-дълбоко в съдържанието, е важно да разберем защо ESG или екологичните, социалните и управленските въпроси се превърнаха в толкова важна тема в световен мащаб. Няколко мощни тенденции движат тази трансформация. Първата е натискът върху околната среда, изменението на климата, загубата на биоразнообразие, недостигът на ресурси и замърсяването, които създават предизвикателства за правителствата, бизнеса и общностите по целия свят. Вторият двигател са социалните очаквания. Служителите, потребителите и инвеститорите все повече очакват организациите да се справят с въпроси като многообразие, приобщаване, човешки права, справедливи условия на труд и благосъстоянието на общността. Третият двигател е управлението. Заинтересованите страни изискват по-голяма прозрачност, етично лидерство, отчетност и отговорно вземане на решения. И накрая регулаторните рамки се развиват бързо. Европейският съюз и много други юрисдикции въведоха разпоредби, изискващи от организациите да разкриват информация за устойчивост и да интегрират ESG съображения в своите операции. Заедно тези сили трансформират начина, по който компаниите работят и начина, по който инвеститорите разпределят капитала. ESG вече не е доброволна инициатива за няколко организации. То се превърна в неразделна част от взимането на бизнес и финансови решения. В този модул ще разгледаме няколко важни въпроса. Първо, какво точно представляват ESG факторите и защо са станали толкова влиятелни през последните години? Второ, как ESG факторите влияят върху инвестиционните решения и корпоративните резултати? Трето, какво означава ESG инвестирането от инвестирането с въздействие и други подходи за устойчиво финансиране? Четвърто, как инструментите за устойчиво финансиране като зелени облигации и други облигации, свързани с устойчивостта, помагат за подкрепа на екологичните и социалните цели. Пето, как регулациите и стандартите за отчитане създават прозрачност и отчетност на финансовите пазари.
Ще разгледаме и как се разглеждат ESG рейтингите, защо рейтинговите агенции понякога не са съгласни и как инвеститорите интерпретират ESG информацията. Накрая ще разгледаме как нарастващото значение на устойчивостта създава вълнуващи нови възможности за кариера в областта на финансите, консултирането, анализа на данни, корпоративната устойчивост и публичната политика. До края на модула ще имате отговори на тези въпроси и солидна основа за по-нататъчно обучение. Този модул е предназначен не само за да ви предостави знания, но и да ви помогне да развиете практически умения. С завършването на модула ще придобиете задълбочено разбиране за ESG концепциите, терминологията и рамките. Ще научите как да интерпретирате доклади за устойчивост, да оценявате ESG рейтинги и да разбирате ключовите показатели за ефективност, използвани от инвеститори и компании. Ще се запознаете с инструменти за устойчиво финансиране и ще разберете как съображенията за устойчивост могат да бъдат включени в вземането на финансови решения. Освен това ще развиете по-задълбочено разбиране за разпоредбите за устойчивост и изискванията за отчетност, които все повече оформят световните пазари. Може би най-важното е, че ще засилите способността си да оценявате критично ESG информацията и да оценявате рисковете и възможностите, свързани с устойчивостта от множество гледни точки. Тези умения стават все по-ценни в широк спектър от професии и индустрии. В заключение на този преглед бих искал да подчертая едно ключово послание. Устойчивостта вече не е отделена от бизнеса и финансите. Тя се превръща в фундаментална част от начина, по който организациите създават стойност, управляват рисковете и привличат инвестиции, както и поддържат конкурентоспособност. Разбирането на ESG и устойчивите финанси ще ви помогне да разберете по-добре предизвикателствата и възможностите, пред които са изправени организациите през 21 век. Независимо дали планът е да работите в финанси, банково дело, консултации, мениджмънт, публична политика или предприемачество, знанията за ESG ще бъдат изключително важни за бъдещите ви кариери. Насърчавам ви да подходите към този модул с любопитство, критично мислене и отворено съзнание. Благодарим ви, че се присъединихте към това учебно пътешествие.